Имал ли си случай, в който да пишеш в групов чат и никой да не ти отговори? Може би твоята първа реакция сигурно е: какво им става на всички и защо ме игнорират? Истината обаче е, че в повечето групови чатове 80% от хората четат, но не пишат. Затова вместо да се засягаш, направи следното. Напиши още едно съобщение, но този път различно. Хей, да не съм бил наясен в съобщението. Питам, защото ми е важно да го съгласуваме. Това не е нужда, а това е яснота. Хората реагират, когато им напомниш защо трябва да отговорят. А ако пък няма отговор, тогава не дей да се сърдиш, а напиши директно на човекът, от когото реално ти трябва информацията. Може ли 20 секунди, за да погледнеш въпроса ми в общия чат? Критично е за мен. Това е зряло, директно и изключително ефективно. Не дей да чакаш пасивно, а насочи твоето внимание отново спокойно и ясно. Ако искаш да промениш мисленето си, последвай.